Не. Ще ме цапаш, бе. Я виж там кучетата. Хайде отивай там, бе. Караш ли им се, че се... Караш ли им се? Караш ли им се, че се бият? А? Ей, Сладур! Барни, ела тук се играе с кучетата, бе! А ти изгледа ги върши? Ще ги прибирам, той само там ходят. Няма да стане тази работа. А и той вече, само като се прибира. Барни! Остави кучетата, бе! Ей! Ела тук. Айде! Айде, чао. Ела тук, бе! Спри, спри! Тук, тук, тук! Тук! Ще кучета! Тук, тук, тук! Спри, бе! Ела тук! Ела тук! Какво, бе, мамо? Какво, бе? Я виж ги как! Ела тука! Ела! Бе, стига си ме цапал, бе! Тук! Тук! Ела тук! Бързо! Бързо! Ела тук! Тук, тук, тук! Ела! Я виж кучетата. Виж ги, бе! Айде бързо! Бързо бе при кучетата. Къде с кучетата? Играй с тях, бе! За какво съм те довела? Не, там кълта, бе, момичета, бе, момчета, бе. Бегайте на това, бе. Бегайте в тревата, бе. Айде бързо при кучетата. Айде, айде! Айде при тях, бе! Вече разбрах защо се дърпат. Какво, бе, мамо? Къде са кучетата? Леле. Какво, бе? Какво искаш? Чакай. Да те гушна, ли, ела? Ела ще те гушна. Айде, бягай! Бягай се играй, бе! Я виж! Леле, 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 леле!